Здравейте! Днес ще ви покажа как правя моята пица с квас. Ето е рецептата. Трябва ви тесто за пица с квас, зехтин, доматен сос, домашна лютеница, шунка царевица, кисели краставички, гъби, лук, чедър, кашкавал и чубрица. Взимате едно топче тесто и започвате да притискате леко в центъра и да разтягате настрани, като внимавате да не извадите целия въздух от тестото. Нека да остане пухкава и да се надуе, след това да стане на шупли и балончета. Разтягате настрани съвсем внимателно, като гледате да разтягате ъглите. Ако тънко е станало тестото при разтягане, то е станало почти полупрозрачно. Точно това търсиме като дебелина на тестото, за да може пицата ни да стане много хрупкава и тънка и да усещаме по-скоро плънката, отколкото тестото. След това намазваме с зехтин и добавяме доматения сос или още по-добър вариант домашна лютеница. В плънката можем да добавим чедър, кисели краставички, гъби, маслинки, царевица, любимото ни сиренце. Може да сложим дори лук. Хубаво би било да добавим и свежи домати, които ще дадат още повече вкус на нашата пица. По желание можем да добавим шунка или някакво друго месо. Накрая завършваме с обилно количество кашкавал, който ще се запече и ще стане една хрупкава коричка. И типично по-български ще сложим една от любимите ни подправки – чубрица. Печем пицата на максималните градуси на фурната, като предварително сме загрели тавата на най-ниското ниво на фурната за около 8 минути, след което я слагаме на самото дъно на фурната за още една минута, за да получим хрупкава основа. Пицата е тънка, с богата плънка и вкусен борд отстрани. Всички рецепти готвим с любов за вас.